Здрасте. Как сте с водата? Водата как? Нямаме пречиствателна станция, виждате. Да, ма нали знаете пречиствателната станция? Иван Иванов видяхте какво каза вчера, че държавата е спряла парите за пречиствателната станция. Аз не съм гледал Иван Иванов. Само мога да кажа, че по всичко, което съм информиран от всичките тези месеци за проблемите реално, което са представили колегите от наши структури, нека да си припомним каква е хронологията. В февруари месец 2014 година се отпускат 3,5 милиона точно за пречиствателната станция. И трябва да се направят съответните процедури, обществени поръчки и да се сключат съответните договори до юни месец 2014 година. Това не знам дали го знаете, но това са постановления на Министерски съвет. И там са дадени много ясни указания какво трябва да се направи. За голямо съжаление до 10 юни е бил срока 2014 година, а всъщност на 6 юни едва тогава е обявена процедура. И само да припомня, че тази процедура е била оспорена от фирма, която също е казала, че има дискриминационни моменти и реално има решение на Комисията за конфликт. Знаете, че КЗК, Комисията за защита на конкуренцията, където всъщност правят нищожна процедурата, а знаете, че срока вече реално е бил изтекал. Което означава, че това, което е казал вчера Иван Иванов, ако го е казал това нещо, абсолютно не съответства на истината и мога да заявя категорично, че ако Любо Христов бъде избран за кмет, това му е един от основните приоритети за пречиствателната станция, но реално да бъдат усвоени средствата по процедури, които са прозрачни, които са достъпни за бизнеса и да може действително да се решат проблемите на хората. Само да припомня, че с решение на Министерски съвет, поради това, че средствата, които бяха отпуснати на много общини за развитието и за растежа, който трябва да бъде в регионите, знаете, че септември месец служебното правителство на Близнашки дава възможност започнатите договори, които са подписани, да бъдат завършени и след този срок. Но за голямо съжаление Шуменската община и кмета въобще не е стартирал тази процедура и точно за това няма как някой да обвинява, че някой е откраднал някакви пари. Защото може би някой искал действително да открадне някои пари, но не и държавата, а може би тези, които си искали да направят непрозрачни процедури. Общината има да дължи на фирми, които не са им платени парите от преди 8 години. Става въпрос за 3 милиона и 500, за 2 милиона и 500 на друга фирма. Ама за толкова други това е работи икономическото състояние на общината в момента. Това е най-българското читалище. В момента трябва да има приоритет. И трябва действително това, което би могло да... Ако не е приоритет от 17 години... Момент, изчакайте. Най-важният приоритет за мен това е пречиствателната станция. Това да. Защото това е здравето и удобствата на всяко едно домакинство, което има тук в квартала. Не е нормално държавата да ти даде 3,5 милиона и ти да пропилееш времето и после да кажеш, ама парите ми ги взеха. Има срокове, в които трябва да извърши съответните процедури по постановление, което се пусна в Министерския съвет. Да пожелая от първия път да влезеш в кметския кабинет и тук са пожеланията, мъдростите на велики хора. Благодаря ти, Ирена. От първия път ти желая. Аспирин, за глава да му даде. Ще го боли главата много, да знаете. Живея на Николай Чарашевски 4. Минете да видите в каква улица вървиме. Тая година вече сме в канала. Миналия мандат ни обещаха, че улицата ще бъде направена, че всички знаят. Просто минете да видите децата ни и къде вървим. Това искаме да направим. Не знам просто вече кой може да го направи. Всички казват, заедно ще го направим. Когато стане време за правене в камъни, аз съм с мисли се качи хора. Аз вече ски обувки хора, защото такива камъни не мога да вървя. Просто не мога да вървя. Обещавам ви след изборите да дойдете при мен и да ме доведете. Забравих как се казва, че... Любомир Христов. Не, за вас. И знаете ли кое е най-важно? Най-важното е да гласувате с номер 3. Аз вече не знам с какво да гласувам, ние сме се отказали да гласуваме. Ами това е проблем. Значи това е проблем. Добре, аз ви казвам, елате да видите никъде вървим.